Ah, gib mir das noch. Nee. No. Dani, kde učíme se? Policieta. Koho ještě rozsledovat? Já už nezbrážu předpokladu. Nadáváme se i sledujeme něštata sociální, že se получат заслужено, protože to jsou прекалено нагле да взимат децата на една жена без дори да й връчат заповедта и да й дават да подписва документи с задна дата, които са престъпления по Българския наказателен кодекс и следим. На тебе кога се получат заповедта? Заслужено. За едното дете, януари месец ке връчиха. Когато го взимаха, ми казаха, че ще ми дадат заповед следващия път, те и не получат. Така, и ти връчиха заповедта януари? Януари, да, като ги взимах за празници. А после, като видя датата на заповедта, каква дата беше на връчване? Да, за която е написана, 12-ти, да. 12-9? Да. 2016? Да. Аз всъщност не погледнах, защото точно на 12-ти ги подписах, видях 12-ти и си мислях, че е същия месец. Ясно. Те си дали да подпишеш заповед с задна дата, за да си оправят, да си изчистят престъплението, което се извършили. Okay. Само че те тази заповед не са е връчили и са отнели децата на Даниела, без да връчат заповед. Затова сега сме в полицията и ще следим да се свършат работа, защото ако си мислят само, че ще ни заминат очите, няма да им се получат нещата. Ще следим до край случая. Първо полицията. Едно бързичко там. Нека да вляза цял. Нека трябва да има публично, защото иначе не си върши работа. Чакаме ги да излядат.